Очаквани резултати от междинните избори в Съединените щати. По първоначални данни, републиканците водят в надпреварата за места в Сената, а демократите се очаква да спечелят необходимите 23 места в Камерата на представителите, за да имат мнозинство. В изборите за сенатори, републиканците извоюваха победи в Мисури, Северна Дакота, Флорида, Индиана и Пенсилвания. В Западна Вирджиния и Нью-Джерси обаче настоящите сенатори от Демократическата партия Джо Манчин и Боб Менедес успяха да запазят местата си. В надпреварата за представители на долната камера демократите печелят места в Вирджиния, Илинойс и Флорида. Много вероятно е те да победят и в Колорадо, Нью-Джерси, Канзас, Пенсилвания, Тексас и Нью-Йорк. Очаква се от Нью-Йорк да спечели 29-годишната Александра Оказио-Кортес. Ако това се случи, тя ще стане най-младата жена в Камерата на представителите в историята на Съединените щати. Американците гласуваха за общо 435 места в долната камера. Тази година много от тях ще бъдат заети от жени. Очаква се да има още един прецедент, като за първи път да бъдат избрани мюсюлманки. Това са Рашида Тлайб и Охан Омар, които са кандидати в Мичиган. В случай, че демократите установят контрол над долната камера, те ще могат да забавят голяма част от законодателните инициативи на президента, както и да вдъхнат нов живот на разследванията на Конгреса за потенциалната връзка между кампанията на Тръмп за президент през 2016 година и Русия.